Привет, колеги! След добрият отзвук при няколко интеграции искам да ви представя нов външен модул за MicroInvest Cloud Pro, разширено директно производство. Както се досещате от името, приложението наследява всички стандартни функции, които предлага Cloud Pro в директно производство и сложно производство, но предоставя и допълнителни възможности и опции. Няма да обърна внимание на стандартните функции за добавяне на суровини и продукти. Ще покажа новостите в този модул. Това са добавяне от рецепта. Липсваща функционалност, която добавя много интересен поглед върху дейностите. В този екран избирате рецептата и въвеждате директно количеството, което трябва да произведете, да речем. В този момент в програмата в частта с суровини се зареждат всички суровини с техните количества, които са необходими за производство на 3,4 кг от продукта, който сме избрали. Допълнителна екстра е оцветяването на количества, които липсват за необходимото производство. В този екран също така силната страна е, че можем да заменим директно в тази рецепта, без да се налага да я променяме самата нея. Можем да заменим липсващия артикул с друг подобен, за да постигнем желаната рецепта. Следващата силна функционалност е добавянето от сложна рецепта. Както всички знаят вероятно, тук при сложна рецепта могат да се направят така наречените разпади. Това са от една суровина да получим няколко продукта. За тест ще направим един разпад на свинско, като в количество въвеждаме някакво количество на трупното месо, което трябва да разфасоваме. В суровини се зареждат всички субпродукти, които ще получим по рецептата, която сме направили от тези 98 кг. Те се изчисляват автоматично. Тъй като обаче това не винаги е възможно да бъде реално в точното съотношение, тук можем да си поправяме количествата такива, каквито са реални по реалното разфасоване на трупното месо. След като оформим количествата, остава да определим цените. Много клиенти са искали тук да може да се пипат цените. В момента те са разпределени спрямо продажната цена. Тук в този модул имаме нова функционалност, която може да направи следната промяна. Да предположим, че бонфилето е нереално ниска цена, тъй като на пазара конкуренцията го продава на, да речем, 8 евро. Тук е възможно тази цена е твърде ниска, можем да я определим като 6 доставна цена и да я заключим. В този момент останалата стойност ще бъде преразпределена към всички останали артикули. Така няма да загубим баланса на себестойността на цялото количество. Можем да заключваме по повече от една цена. Също така, ако цената надвиши продажната цена, да речем, щом процента стане отрицателен, процента на надценка ще ни информира с светване в червено. Запишем тази операция. И нещо много важно искам да кажа, че модулът работи само и единствено с бази без партиди. За партиди се открива една доста сложна и голяма функционалност. Там е възможно да бъдат направени допълнителни спрямо индивидуалните изисквания на клиента, допълнителни функционалности за автоматично генериране на партиди, автоматично генериране на срок на годност, на дата на производство. Възможно е да бъдат вързани с външни системи, етикиращи системи последователно или пък към разни поточни линии. Там възможно са големи, за това тези бази данни, които са с партиди, ще бъдат обект на допълнителна индивидуална разработка по индивидуално задание от клиента. И последното нещо, което искам да покажа, е всъщност и експорта към Excel. Този екран лесно може да бъде експортиран към Excel без някакви трудности. Това е в общи линии с модула, който му е харесал. Нека да се свърже с мен.